И здравейте, пичове, аз съм Бойто и днес играем Happy Wheels. И нека да започваме. Доста време съм снимал. Бъгнах. Уи. И това се минава най-много с Погото, защото той е най-атлетичният. Аз в момента нищо не пипам. Когато сте с по-малко крайници, по-добре. Но така, последен опит. Уи! Айде бе. Хоп. Ще се хващам. Уи! Давай тялото, можеш. Не. Последен опит. Лопа. Ох, така, супер. С по-малко граници и още по-добре. Така. Сега се хващаме. Така. Лопа. Не. Може съм жив. Не, изключваме го. Impossible 99%. Митос. Да, то никой не знае. Кой? Опа! Прехвърляме. Аз... Добре. Като миналия път. Тези много ми харесаха, като играя на това. Така. What? Space to start. Това е яко. Уй. Така. Мога ли да скоп? Аз се заклещих. Уп. Упа! Това е трудно е. Не чак толкова. Не, мислях, че е истинско. Не иска да тръгне. Така. Нинджата. Нинджа. Бобито нинджата. Боби нинджата. Това е яко. Но няма да го такова. Нинджа файт. Нищо не виждам. Задъхан съм. О, това съм го играл. Уп. Ела. Имам подарък за тебе, бе. Добре, ще го разтягам. Така. Дебелия, дай му на дебелия. Ай бе, дебел. Дай бе, велико френ. Мечът ми. И жената му. Аз я разкарах. И тя е още жива. Да раздам
звездика. Това. Фън ли е? Фън е. Изи. Изи, пизи, лемън, скуизи. Хванах му цакта. Или път тук да май се размазах. Ако е било на клип, не знам. Медиум. Не бе! Добре, няма да го играем това. Я? Дай му на жигулата, бе. Това е богати вейрон. Състезание, аз не знаех. Дай от начало. Верно. Аз тук се заглавих. Така е. Аз съм машина, бе. Състезание ли искаш? Хора, не се създавайте с мене. Ще има последици. Йоня, добре. Адвенчър. Джастин Бибър, няма да съм Край с мене. Край с живота ми. Последен опит. Буквално умрях от кеф. Добре, стига ли гавене? Минаване вече. Що само така права? Стига, бе! Ама аз съм се докоснал до него и не мога да скокна. Опа! Минаваме го. По-напред. Минахме го. Не! Върнах се додолу. Върнах се додолу. Не бе! Край. Yes! Аз пък няма да скачам. Защото ако бях скокнал... Хайде бе, колко е дълго това. Ако искате, може и да направите ниво за мен. Моя наложила. Хей ти, ако искаш да направи ниво за мен, който и да го гледа, yes бе! Стискайте им палци да го минат това ниво. Сигурно тук ще приключи клипът. Най-сетне. Финалът. Добре. Това ще бъде от този клип. Аз бях Бобито. Ако клипът ви е харесал, абонирайте се и изтрушете лайк бутона. И чао!